Здравейте! Днес ще поговорим за една много интересна тема и тя е, що е то кариес и всъщност как да се справим с него. Преди да започна, ми се иска да се представя. Казвам се доктор Богомил Стоев. Стоматолог съм. Работя в клиника Света Аполония, която е с над 30 годишен стаж на докторите, работещи там. В тази клиника работим заедно с баща ми, който също е зъболекар. И още една докторка, също зъболекарка, като извършваме профилактика и лечение на общите проблеми, свързани с зъбите. Като в нашата клиника акцентираме основно върху профилактиката, защото за нас това е бъдещето, а не лечението, защото профилактиката определено спестява много време и много пари на пациентите и съответно е свързана с по-малко неприятни преживявания на хората, посетили клиниката. А иначе като цяло в свободното си време се занимавам с инициативи, свързани с обучението на деца за правилна орална хигиена, на бремени и майки, защото за мен е бъдещето са те и ако те не са наясно с това как правилно да се грижат за себе си, определено нещата ще бъдат много тъжни за бъдеще. Като цяло съдържанието на лекцията е следната. Първо, защо е важна тази лекция? Второ, каква е статистиката свързана с кариеса? Трето, знаем ли всъщност какво представлява кариеса? И четвърто е вече как точно да се справиме с него и има ли по-точно нещо просто елементарно, което можем да направим, за да решим проблемите си свързани с кариеса и неговите осложнения. За начало ще започна с малко статистика, която казва следното. В България разпространението на зъбен кариес е над 98%. За сравнение с щатите, процентът е 32,7% сред възрастните, а при децата разпространението на кариес в България достига 83%, като за сравнение в щатите процентът е 16,7%. Разбирате съответно колко тъжна е ситуацията в България, когато говорим за зъбен кариес. Като именно по тази причина решихме с DECHCO.BG да направим тази лекция, за да може вие да сте максимално информирани и наясно за това как да се справяте с този проблем, още преди да е възникнал, което определено ще ви помогне да спестите много време и много пари, така че ми се иска тази лекция да започнем с призив и той да бъде нека заедно да променим статистиката. Какво всъщност представлява кариес? Това, което съм установил от повечето разговори с пациенти, е, че те смятат, че кариесът всъщност представляват тези така наречени дупки по зъбите, които могат да бъдат видяни, или тези черни петна по зъбите, размекнати места по зъбите и така нататък. Всъщност това не е така. Тези дупки са резултат от кариеса, но не са самият кариес. Кариесът сам по себе си представлява процес, при който се случва разрушаването на зъбите, като той е мултифакториален, т.е. в него участват множество фактори, имат значение главни и второстепенни фактори, като трите главни фактори за това как се развива кариеса са микроорганизмите, емайла на зъбите, т.е. как е изграден, правилно ли е изграден или има някакви генетични дефекти в него вследствие на развитието и съответно въглехидратите от нашата храна, като второстепенни фактори с много голямо значение са слюнката и времето. Защо слюнката? Защото слюнката е основният компонент или фактора, който подпомага възстановяването на зъбите, тъй като съдържа голяма част или по-точно всичките съставки, необходими за възстановяването на емайла на зъбите. А времето
има значение за това колко дълго се задържа дадена храна или зъбна плака около зъбите и съответно колко често се храниме и така нататък, за което ще говорим по-нататък. Като цяло, основният причинител на тези така наречени дупки по зъбите, които ние най-често срещаме, е зъбната плака. Какво представлява зъбната плака? Тя представлява една много сложна структура, изградена от микроорганизми, от различни видове, хранителни частици, както и една специална обвивка, която и позволява да се предпазва от всякакви агенти на химична основа, например, т.е. казано по друг начин, установено е, че никакъв антибиотик не може да увреди зъбната плака до такава степен, че тя да се разруши напълно. Другото, което е доказано, е, че необходимият антибиотик, за да разруши зъбната плака, трябва да бъде в концентрация, която е по-вероятно да убие съответния организъм, или в случая човека, отколкото да разруши самата зъбна плака. Така че именно по тази причина зъбната плака може да бъде отстранена единствено чрез механично почистване, а всички останали средства, като например водите за уста, могат да действат основно когато е извършена правилно първата процедура, т.е. използването на четката и пастата за зъби. Друго важно, което трябва да знаете, че зъбният кариес като процес може да бъде активен или неактивен, като това зависи до голяма степен от това как се грижите вие за своите зъби и дали правилно извършвате всичко, което сте научили или ви е казано. Като естествено е важно да разберете, че тези така наречени дупки по зъбите, които се получават, не са в резултат от някакво влияние на самите микроорганизми върху зъбите, а точно обратното, те са резултат от киселини, които се образуват при разграждането на храната в следствие на храненето на тези микроорганизми, а също така и в някои случаи от така силно киселинни храни, които също могат да влияят много негативно върху емайла. Друго важно нещо, което трябва да сте наясно, е, че при децата млечните зъби са много по-податливи на кариес и съответно много по-лесно се развива при тях кариес и съответно по тази причина много по-бързо се развиват и неговите осложнения, тъй като в повечето случаи кариесът при децата е без симптоми, няма оплаквания, няма болка, а се появяват евентуално, но не задължително, някакви оплаквания при децата, вече когато кариесът е достигнал до живата тъкан на зъба, наречена пулпа, или така наречените нерви, до които достига кариесът, тогава вече е възможно да се появи някаква болка, но ви казвам, това не е задължително. Затова е добре сами вкъщи да поглеждате от време на време в зъбите на своите деца, за да видите дали все пак няма някоя дупка, която да се е появила, или някое черно петно по зъбите, или нещо подобно, което да ви навява на мисълта, че може би се развива някакъв кариес. Същевременно, тъй като казахме, че слюнката играе огромна роля в възстановяването на зъбите, е добре да сте наясно с това дали вашата слюнка е с максимален потенциал, или т.е. дали няма някакви проблеми с нейния състав, дали не е по-киселинна или по-алкална, която в някаква степен може да окаже влияние върху целият процес на развитие на кариес. Това изследване може да бъде направено в стоматологичен кабинет и вашия личен стоматолог да ви каже дали всичко е наред. Затова и проблемите с слюнчените жлези могат до голяма степен да доведат до развитието на множество кариеси, тъй като слюнката, когато не е в достатъчно количество и в правилна концентрация,
съответно няма как да възстановява нормално зъбите и съответно те се развалят в по-голяма степен. Друго, което е добре да запомните, че хората, които приемат голямо количество захар и продукти, които съдържат нишесте, са заплашени от развитието на кариес и то в по-голяма степен от останалите, които не консумират толкова захари и нишесте. Друго, то важно е, че всъщност захарозата е най-опасна от всичките хранителни вещества, които ние употребяваме, защото всъщност бактериите, освен че разграждат захарозата или така наречената захар до киселини, съответно те я използват за изграждането на вещества, чрез които привличат други бактерии и по този начин обогатяват състава на зъбната плака и тя става все по-трудна за влияние и става също така и все по-силна и действа по-агресивно върху зъбите. Точно по тази причина, колкото по-често се храниме, толкова по-трудно става на слюнката да почиства остатъците от храна и съответно образуваните киселини се задържат по-дълго около зъбите, което съответно увеличава многократно риска от това да се развие кариес и неговите осложнения. До тук с кариеса и всъщност основните фактори, свързани с него, затова сега ще поговорим за това как да се справяме с него, като според мен справянето с кариеса до голяма степен означава профилактика, защото кариесът сам по себе си представлява процес, като ние можем да влияем върху този процес, стига осъзнато да работим върху този проблем, наречен кариес. Всъщност, самото лечение на дупките или запълването на тези кухини по зъбите по никакъв начин не е решение на проблема, а е така нареченото третиране на симптомите на заболяването, но не е лечение на самото заболяване. Като лечението на заболяването е свързано с три неща, три основни, главни неща, като те са оралната хигиена, хранителните навици и посещенията при заболекар. Като сега ще поговоря за всеки един от трите фактора, за това как да ги изпълнявате правилно, за да може максимално да се справяте с този проблем кариес и да не се появява при вас и да нямате нужда от така нареченото лечение на вече появили се кухини по зъбите, което естествено за по-голямата част от населението е много неприятно преживяване и се избягва до максимална степен. На първо място за справянето с този проблем е необходимо да се информираме как правилно да използваме четката за зъби. Предполагам, това за вас звучи странно и повечето от вас предполагат, че знаят правилно как да си мият зъбите. Надявам се действително да е така, но това, което установявам аз от моите пациенти е, че над 99% от тях не са точно наясно с това как правилно да извършват оралната си хигиена с помощта на четката и пастата. Но тъй като в момента нямам възможност как да ви покажа да извършвате правилно своята орална хигиена, по-добре се консултирайте с вашия зъболекар и го попитайте как правилно да използвате четката и пастата, какви движения точно да извършвате. В тази връзка ще ви издам една тайна, какво да избягвате, когато миете зъбите си. Избягвайте така наречените хоризонтални търкащи движения, които са доста увреждащи емайла и съответно минимално почистващи. Именно по тази причина, независимо дали бързате
или просто нямате време да си измиете зъбите, по-добре не си миете зъбите, отколкото да си миете зъбите чрез този тип движение, което е доста опасно. По-добре се опитайте да направите някакъв друг тип профилактика, вместо да унищожавате емайла си по този начин. Друг важен съвет в тази посока е да миете зъбите си между 3 и 4 минути, като естествено това важи за хора с така сравнително нормален брой на зъбите. При хората с драстично намален брой на зъбите, естествено времето е по-различно, което е необходимо, разбира се, за почистването или правилното почистване на зъбите, но за това колко време е необходимо за почистването на точно вашият случай, е необходимо да се консултирате отново с зъболекар. Друго важно е, че трябва да сменяте четката си на максимум 3 месеца, като естествено това може да се случва и по-рано, като следите косъмчетата на четката. Ако те са много разпръснати, то е необходимо вече да смените четката за зъби, защото тя не може да изпълнява ефективно своята работа. Друго, което ми се иска така да ви посъветвам, е да избягвате максимално използването на така наречените избелващи пасти за зъби, тъй като в повечето случаи те са изключително абразивни, което означава, че вие много лесно с помощта на четката можете да увредите емайла си, вместо да избелите зъбите си. Да, в някои от случаите може да стане така, че вашите зъби да изглеждат по-бели, но вследствие на това да се налага необходимост от лечение на уврежданията. Друго, което така доста се изпуска, което аз съм установил сред така, множеството пациенти и съответно сред множеството лекции, които съм успял да проведа, е, че така се избягва употребата на конец за зъби. Предполагам сте чували, че само с помощта на четка не може да почистите повече от 60% от зъбната плака, която се разполага в устната кухина. Тоест сами разбирате колко недостатъчно е използването само на четка и паста. Именно по тази причина е добре да използвате конец за зъби, като как точно да го използвате, разбира се, отново трябва да се консултирате с вашия зъболекар. По принцип е добре да се използва конеца за зъби сутрин и вечер, но ако нямате възможност и време да си почиствате зъбите два пъти с конец, поне използвайте го веднъж вечер преди лягане. Ако пък така не се чувствате комфортно с използването на конец за зъби, то можете да си закупите така наречения орален душ. Той извършва подобен или същият вид дейност като конецът, но е с помощта на едно устройство, което използва вода и чрез нея се почиства храната в областта на междузъбните пространства, както и храната или зъбната плака, която се разполага в подвенечното пространство. Затова, естествено, можете да говорите отново с вашия зъболекар и да разберете кои точно марки са подходящи в вашия случай. Относно оралната хигиена, това са едни много важни фактори, които е добре да знаете, но естествено, има и някои допълнителни обстоятелства, за които е добре да се консултирате с вашия зъболекар, тъй като времето не е достатъчно да ги обсъдиме всичките на момента. Другото важно, което трябва да обсъдиме в момента, или по-точно ми се иска да обсъдиме, са така наречените хранителни навици. Искам и се да ви споделя няколко съвета, които можете да приложите още от днес, за да намалите драстично шанса да се развият тези симптоми на кариеса или тези кухини, дупки по зъбите. Първо, много просто нещо, което може да правите всеки път след като се храните, е да изплаквате устата си с вода за няколко минути.
Няма значение каква ще бъде водата, дали ще бъде минерална, дали ще бъде очишмата, няма абсолютно никакво значение. Въпрос е да направите едно изплакване с вода за една минута, за да намалите максимално количеството на храна, останала в устата след хранене. Друго нещо, което може да направите, е да добавите към своето меню едно парченце сирене. Установено е, че употребата на дори едно малко парченце сирене драстично намалява риска от това зъбите да бъдат увредени от киселините при хранене до такава степен, че да се появят някакви дупки по тях или увреждания. Затова, ако имате възможност и обичате сирене, то включете го към своето меню. Друго, което може да направите, е да вземете дъвка, която е без захар, разбира се, и да дъвчите между 5 и 20 минути, като препоръчително е да не е повече от 20 минути, тъй като е установено, че повече от 20 минути вече дъвката няма толкова ефективност. А другото, което е, че вече при редовна употреба на дъвка повече от 20 минути може да се стигне до постепенно увреждане на ставата, което е свързано с появата на шумове от ставата, като штракане, пукане, което е доста неприятно и се проявява сутрин най-често и е свързано с някаква форма на дискомфорт, с напредване на времето, може да се появи някаква болка. Точно по тази причина старайте се да не дъвчите дълго дъвка, тъй като това, което съм забелязал, че има хора, които дъвчат дъвка повече от час, два и така нататък, което определено не способства за това устата да бъде максимално почистена, а просто довежда до това, че ставата постепенно се износва повече от необходимото и се достига до нейното увреждане. Друго, което може да използвате, са така наречените ментови бомбони или дръжета, които не съдържат захар, които също да смучите необходимото време, докато изчезнат, тъй като при този процес се отделя по-голямо количество слюнка, която способства за почистването на останалата по зъбите залепнала храна и съответно също така слюнката подпомага и процеса на възстановяването на зъбите след агресивното действие на храната върху тях или по-точно на киселините, получени след разграждането на храната. Друго, което може да направите след хранене, е да изпиете няколко глътки вода, за да също намалите количеството на останалата по зъбите храна. Третия много важен фактор, на който е добре да обърнете внимание, е посещенията при зъболекар. Предполагам сте чували, че прегледите трябва да се случват или по-точно е добре да се случват два пъти в годината, т.е. през 6 месеца. Това е така, но при някои хора е необходимо посещенията да бъдат по-чести на 3 месеца, като това зависи до голяма степен от това как те успяват да се грижат за своята орална хигиена, дали имат нужда от допълнителна помощ от зъболекаря за това да се справят по-добре и по-правилно и съответно от това дали няма множествено разпространение на кариеса или, казвам с други думи, дали няма множество дупки по съответните зъби. Също така е много важно да се извършват профилактични прегледи редовно и на време, защото, както ви казах, профилактиката до голяма степен спестява много време и пари, тъй като когато говорим за лечението на един обикновен повърхностен кариес, лечението му може да отнеме между 15, максимум до 30 минути и да бъде напълно безболезнено, без употребата на всякакви медикаменти, докато вече отлагането на профилактичен преглед и появата на болка при самия пациент и посещението на зъболекар при болка, в повечето случаи се установява, че е вече наличен пулпит, като този пулпит, съответно за неговото лечение са необходими минимум 2 посещения, при което е необходимо да се умъртвява съответния зъб, да се използват медикаменти,
което, както се досещате, отнема повече време и повече пари. Затова ви съветвам да не пропускате своите профилактични прегледи. При повечето колеги, както и при нас, профилактичните прегледи са безплатни. Затова, моля ви, не ги пропускайте. Мисля, че много неща могат да ви спестят те. Също така е добре да извършвате професионално почистване на своите зъби на 6 месеца. Това не означава на 6 месеца задължително се почиства зъбен камък, а на 6 месеца се прави така нареченото цялостно почистване на зъбите, което се извършва с помощта на четка и паста, с помощта на сода за полиране на зъбите, при което естествено се почиства до голяма степен зъбната плака, която вие не сте успяли с четка и паста да почистите на трудно достъпните места и съответно да се видят и местата, на които е добре да наблегнете с четката и пастата, както и с конеца, които при други ситуации трудно бихте могли да установите кои са. Нещо важно, на което искам така да наблегна, и то е за хранителната профилактика при бременните. Тя е една от най-важните според мен, защото в случая майката се грижи не само за здравето на своите зъби, а и на още един бъдещ човек. Затова е много важно майката да е наясно с това как правилно да се грижи за себе си през този изключително важен и прекрасен период от нейния живот, защото всъщност тя поставя началото на бъдещото здраве на зъбите на своето дете. Именно по тази причина е добре всяка майка да е наясно, че хранителната профилактика през бременността не започва през 2, 3, 4 или 10 седмица, а започва веднага след като тя установи, че е бременна, като тази хранителна профилактика включва правилно хранене с необходимите хранителни вещества, без да се набляга на така любимите тортички, пастички, снаксове, чипсове, защото, както е известно, те нямат почти никаква хранителна стойност, а снабдяват организма с голямо количество енергия, която по никакъв начин не може да подпомогне развитието на детето, а просто засища майката и не позволява по-нататъчната консумация по същото време на останали или по-точно на други хранителни вещества, които да подпомогнат развитието на детето. Друго важно, което може би сте чували, е, че през 13-та гестационна седмица започва един много важен период за зъбите и костите на вашето дете, и той е така наречената минерализация, или казвам с други думи, втвърдяването на зъбите и костите на детето. Като точно по тази причина е добре през 13-та гестационна седмица да започне по-увеличена консумация на млечни продукти, защото те съдържат калций, фосфат, а някои от тях и фор, за да подпомогнете процеса на правилното изграждане на зъбите на бъдещото дете, като ако съответно не употребявате млечни продукти, като добър заместител на млякото за снабдяване с калций на организма на детето, са сусамените ядки. Друго важно през периода на бременността е да не се употребяват цигари. Никакво количество цигари не се препоръчва. Няма изследвания, които да доказват, че една цигара не би била проблем за бъдещото дете. А това, което установяват изследванията, е, че употребата на цигари довежда до намаляване на притока на кислород до бебето, което, както се досещате, може да затрудни до голяма степен неговото развитие, а в някои от случаите, за съжаление, може да доведе и до неговата смърт. Подобно изследванията доказват и за алкохола, който не се препоръчва
също през целия период на бременността. Няма изследвания, които да казват, че една чашка не би навредила на вашето бебе. Има изследвания просто, които казват, че алкохола до голяма степен може да увреди организма на вашето дете. Друго, което така доста се употребява, е така наречените безалкохолни напитки, газирани напитки, които, за съжаление, повечето хора си мислят, че отоляват жаждата, но реално те не само, че ни я отоляват, а водят до силна дехидратация на организма, т.е. до намаляване на количеството вода в организма, което съответно довежда и до намаляването на количеството вода в организма на развиващото се бебе, което може да доведе до множество проблеми. Затова е добре да консумирате достатъчно голямо количество вода, но не и газирани напитки, тях да ги намалите драстично. А така, доброто консумиране на вода, т.е. редовното и в нормално и правилно количество, също така предотвратява отоците в краката, които се получават по време на бременността, което се доказва също от множество изследвания. Може би сте чували за така наречената форна профилактика, която се извършва по време на бременността. Това, което показват световните организации, или по-точно казват, е, че форни таблетки не трябва да се дават на бремени, както и на деца, до навършване на първата им годинка. Затова не употребявайте форни таблетки. По-вероятно е да ви навредят, отколкото да подпомогнат процеса на развитие на здрави зъби на вашето дете. Също така е добре да извършвате редовно своите прегледи при зъболекар и да не ги избягвате, независимо от така малко по-трудната възможност за достигане до зъболекарски кабинет в този период от вашия живот, тъй като е добре всички заболявания, които в този период се появят в областта на устната кухина, да бъдат навременно третирани, за да не се отлагат до последния момент, когато се появяват пулпити, периодонтити и други такива неприятни заболявания, които изискват по-често посещение на зъболекар, по-дълго престояване в зъболекарския кабинет, което е свързано с стрес както за вас, така и за бебето. Точно по тази причина, за да го избегнете това, след като установите, че сте бременна, е много важно да отидете на зъболекар и да прегледате всички свои зъби и да установите дали имате някакви проблеми и съответно, ако са налични такива, да бъдат разрешени в кратки срокове, а не когато е напреднала вече бременността. Друго много важно в този период е така наречен втори триместър. Защо е толкова важен този период? Защото е установено, че през този период настъпват много сериозни хормонални промени, които влияят силно върху лигавицата на устата, което е свързано с прекомерното или по-точно по-силното реагиране на венците срещу някакво количество зъбна плака или по-просто казано при почти никакво количество зъбна плака, останала по зъбите, венците реагират с много силно възпаление, силно зачервяване, съответно може да се появи и спонтанно кървене от венците, като съответно това преминава с течение на бременността, но за да не се случва е добре да посетите през втория триместър своя зъболекар, който да ви обясни как точно да почиствате зъбите си, къде точно да наблегнете и съответно ако е необходимо да се направи едно професионално почистване, за да се намали максимално зъбната плака и съответно да се намали максимално и риска от възникване на такива проблеми. Ако по време на бременността се появи някаква нужда от лечение, независимо дали става въпрос за кариес, пулпит или периодонтит, не се притеснявайте да отидете на зъболекар. В никакъв случай не чакайте да премине бременността и тогава да отидете на зъболекар.
защото тогава проблемите се усложняват и стават много по-трудни за лечение, тъй като множество изследвания доказват, че по време на бременността няма никакъв проблем да се използват упойки, точно определени упойки, които по никакъв начин не влияят на организма на бебето и съответно не могат да го увредят. Като за финал, ми се иска така да ви споделя моята тревога, която е свързана с може би липсата на достатъчно информация сред някои родители, като става въпрос за това, че според някои родители кариесът на млечните зъбки не трябва да бъде лекуван. Това, за съжаление, е много грешно и е много сериозен проблем, тъй като кариесът на млечните зъби, както ви казах, много лесно става на пулпит, а този пулпит много лесно става на периодонтит, като този периодонтит вече може много силно да повлияе върху развитието на постоянните зъби до такава степен, че дори някои от тях да не поникнат или пък да поникнат силно увредени с нужда от това да бъдат лекувани веднага след като се появат в устата. Това, което съм виждал, е, че има някои деца, които са с много черни зъбки. Родителите смятат, че те самите зъби ще отпаднат след като вече са се разболяли от кариес и съвсем спокойно ще поникнат постоянните зъбки. За съжаление, отново ви казвам, това не винаги е факт. В повечето случаи този кариес уврежда и постоянните зъби и съответно детето, след като поникнат постоянните му зъби, също така има много сериозни проблеми с тяхното здраве. За да не се случва това при вас и при вашето дете, ако сте бъдеща майка, е добре да знаете, че профилактиката на този тип заболявания започва веднага след първото хранене. А точно как започва? Много просто с помощта на навлажнена с вода марличка или навлажнена с разредена кислородна вода в съотношение 1:1 с обикновена вода. Марличка, с която преминавате по всичките повърхности на устата на вашето бебе след всяко хранене, тъй като по този начин намалявате количеството на бактерии, които се задържат в устата и съответно намалявате и шанса от развитието на гъбична инфекция, която през този период на бременността се нарича млечница. И за да не се появи тя, е добре просто да извършвате това почистване с помощта на марличка или има съвременни средства, които се слагат на пръста, чрез които се отново може да преминете по всичките повърхности на устичката на вашето бебе и да го почистите, като по този начин съответно се намалява риска от развитие на бъдещ кариес, като естествено това почистване може да продължи до появата на първите 4, 5, 6 млечни зъбчета, след което постепенно да се опитате да използвате обикновени четчици, които са специално направени за деца, съответно с подходящата форма и големина на главата на четката, или да използвате някои напръсници, които също завършват с подобна на главата на четчица. Като в този период на развитието на детето не е необходимо да използвате паста за зъби. Достатъчно е само с чечицата и вода да почистите всичките зъби, за да намалите драстично кариеса. Това беше лекцията, която подготвих специално за вас и Дечко БГ. Надявам се да ви е била интересна. Ако имате някакви въпроси, винаги можете да ги задавате чрез Дечко БГ или на моя сайт. И ще ви бъде отговорено. Благодаря ви за вниманието.